Аз съм доктор Сапан, дерматолог в доктор Денкова Dermatology, град Варна. Защо избрахте дерматология? Кожата е най-големия орган в човешкото тяло. Всеки иска да е хубава и красива кожа. Какво препоръчвате през зимата на вашите пациенти? Зимата е подходяща за лазери и за хидратация и пилинги. Какво е рисково и какво не препоръчвате? Рисково е хората да прочитат в Google и без консулт с специалист. Кои са честите грешки, които виждате? Чести грешки, които мога да ви кажа, използване на стероиди и процедури, които не е за тяхната кожа. Бихте ли споделили базова дневна грижа за кожата? Препоръчвам ежедневна хигиена, хидратация, достатъчно прием на течности и начин на живота и подходящи процедури. Запишете час при мен, доктор Сапан, в доктор Денкова Dermatology, град Варна.